И така, добре дошли, дами и господа, аз съм Велизар и това е поредният склад билдър на FIFA. Така, днес съм ви подготвил чип серия А Тим. Около 30к е отбора. Може да се нарече чип и нека започваме. На вратата Вивиано. Взе го само за 750 парички. Много добър вратар. Виждате 80 дайвинг, 77 хендлинг, 83 рефлекс, 77 позишънс. Значи много добра карта. Под предвид, че за по 2-3к на човека не се очаква кой знае колко. Аз го намерих за 750. Високи също. Така, двойка централни защитници. Кулибали, значи тук вие си избирате вече централни защитници, защото има избор за ефтини централни защитници. Аз съм го взел за 3к, но има спейс горе-долу 74, дефендинг 79, 86 психика, много добър защитник. До него седи Максимович, значи за 300 съм го намерил, много добър защитник, както виждате и оверал има момчето, без нищо, но дефендинг 84, психика 79, много добра карта, ще ви помогна определено. Отдясно имаме Баста, значи отдясно намерих кой знае какви бекови, затова видях, че Баста има 81 пейс, 71 пасинг, 76 дриблинг, 80 дефендинг, 78 психика. Еми за 3к просто много добра карта. Отляво не кой друг, Фаузи Голам. За 2к съм го намерил 81 пейс, 71 пасинг, 73 дриблинг, 76 дефендинг, 77 психика. Много добър ляв защитник, един от най-добрите в серия. Под предвид, че те не са много добри. Голам, Евра и аз за толкова се сещам. Двамата вътрешни халфове в средата сега. Фернандес, Матиас Фернандес, 77 пейс, не е много добър шутинг, но забележете 84 дриблинг, 81 пас, просто невероятен вътрешен халф. Страхотно. Просто е, че го намерих само за 2600. Не знам дали върви повече. Може и толкова да си върви. Така, до него Бертолачи. Трансферната карта мисля, че е това Бертолачи, но не съм сигурен. 75 пейс, 74 шутинг, 76 пасинг, 78 дриблинг, 75 психика. Ето това си е балансирана карта от всичко по има. Виждате с по 2-3 разлика. Балансирана карта, не се очаква. Така, отдясно имаме Гакпе. Значи за 3к го намерих, но погледнете. 78 дриблинг, 91 пейс. Дами и господа. 91 пейс. Просто опитал съм се по крилата да балансирам пейса, за да може да има ефективност. 91 пейс, аз мисля, че са ви предостатъчни на крилото. От ляв халф имаме Диего Капел, също много бърз играч. 85 дриблинг, тук вече и 87 пейс. При Гакпе преобладава паса, но тук при Диего Капел дриблинга определено е много повече. Така, тук се двумих, между другото, не съм се двумил, взех Диего Капел и после виждам Гомес, но само 2 пейс беше разликата и нямаше смисъл да взимам и Гомес. Така, тук имаме Родриго Паласио. Значи много добър нападател, 85 пейс, 78 шутинг, 76 пасинг, 84 дриблинг. Сега ще кажете защо не взе Жеко или някой по-опнат. Значи тук вече защо не съм избрах Паласио, защото много ми харесва като футболист. Пък и имате много голям избор за, примерно, аз тук съм балансирал и 35к съм сложил 5 в защитата и в средата не съм фърлял в атаката много и те виждате просто за 5к най-добрият нападател, който може да изберете. 84 пейс, 83 шутинг, 74 пас, 84 дриблинг. Просто.
Аз бих избрал тук, можеше да сложа, в смисъл, аз преди това съм си правил италиански отбор и съм бил съм купувал Алесандро Матри и тук ако бях сложил Балотели, щеше да се линкне примерно с Бертолачино и Джузепе Роси се линква, защото е италианец. Това беше от мен, надявам се да ви е харесало и до следващия път.